Здравейте, уважаеми зрители на DCTV! Започва първото издание на Вкусът на времето. В новото предаване ще отразяваме живота на възрастните хора в Пловдив и региона. Техните проблеми и радости, ще търсим начини за подобряване качеството на живот на тези наши съграждани. Очакваме и от вас да бъдете активни с предложения за теми на бъдещи разговори. Най-сериозните проблеми ще отнесем до общинските администрации. Екипът ни ще посещава пенсионерските клубове, туристическите дружества, читалищата, градините и парковете и всички други места, на които ще открием групи с възрастни хора. Ще имаме и две специални рубрики – Бабини и Лачи и Ретрофейс. А поне веднъж месечно ще представяме и как възрастните хора празнуват – рождени дни, празници и народни обичаи. Приятно гледане! Днес влизаме в пенсионерския клуб в квартал Христо Смирненски, район Западен. Посрещна ни техническата сътрудничка Атанаска Бързинска. След кратко разясняване на част от мъжката компания какво представлява новото предаване на DCTV, предлагам и темата за дискутиране. Каква е равносметката за отминалата 2014 и какво да очакваме от 2015 година? В началото обаче господата предпочитат да разкажат как се чувстват в клуба. А после постепенно темата за пенсионирането и социалната реформа у нас се задълбочава. Според мен, все пак добре караме. Тук на колектива всичките сме на възраст, пенсионери. Тук отбиваме, разбира, свободното си време. Споделяме си добри и лоши работи. Не си ли умръзвате и същи хора да се срещат? Даже приятно е така, защото се познава и много така... По-добре ли е вкъщи сам, отколкото тук с колектива? Нека си умръзнем, станеш, премести се на другата маса, поставиш картите, вземеш сабота. А, така. Тук е много топло, уютно, тихичко. Стигате ли така разбирателство или понякога изпадате? Сериозни спорове. Няма спорове, спорове. Ами ние в повечето... По-голямия процент тук сме пенсионери, обаче сме сами. Кой без съпруги. Починали? Може да е починала съпругата или да са разведени? Разведени, разведени. Не, повече са починали. Все пак сме... Бързо влизаме в контакт, нямаме и разправи, какви неприятности, така неща. А иначе, ако не сте в клуба, спасението пред телевизор, или? Е, то цял ден не може да стоиш между четири си не вкъщи, сам си примерно и сега и студено трябва за сам човек да палиш печка, да включиш климатика, и това все пак са разходи. Тук малко, но все пак ще направим. Икономисваме пенсиите, по-малко. Членска такса има ли? Да. Има, да. 5 лева, членски внос. Годишно. За клуба е... Тук се изнасят много концерти, изкоржи се правят. Изкоржи сме ходили. Много организирано, хубаво всичко. Така и колектива е много голям. Така, чисто просто членовете на към 150 члена. Тук преобладават повече жените. Те на сряда идват тук след обед, тяхния ден. И те си правят. Има си музика тук, специално акордеонистка. Два състава има. Един е по родовски песни, другия по те, другите модерните, как ги казваха. Няма значение. И те много хубаво си казват. И когато има банкети, прави тук годишни нещо и... Изхождаме, събираме се заедно. А жените също ли са без мъже? Или? Да. Еми, те, са, изход, те са свободни сега. Нали? Те са повече по-възрастни от нас даже. И те са почти, обаче на тях ми е приятно да дойдат тук да се видят. Някой път се почерпят, нещо си носят, сладко нещо. Но и да ми без, и това е. Добре, да освен, че играете карти, шах, други неща, за какво си говорите? Еми, са най-интересните нищо, теми. Говорим за много неща, най-много и за политиката. Аз да ти казвам, за какво си говорим. Пъцвен идей, пъцвен идей. Аз да ти казвам, за какво си за политиката, как се движи живота си в България. Дали ще се оправи. Кой какво е направил от билетците. Нова година, нов късмет, има и сравнително ново правителство. Нова година, сега, като гледам, май по-старо някак си върви. Никой не може да каже. Не може да каже, че нещо много ще стане, защото още много време. Още не са навлянали.
Плюс това... Минали 100 дни още. Да. Нищо може да... Добре, ако ви сравните с предишното правителство. От 2 до 3. Ами това е... По-добре ли? Ами това е едно и същото. При нас нищо не се почувствам. Те са едни. Те са... От едното отиват в другото. Това казал, бе, тя не е вина. И кога може да се почувства просто... А сега са тие 3-4 такова. Загубихте ли надежда вече за това прослава от български преход? Минаха 20 кусур години. Горе-долу, според мен, съм го загубил. Има ли светлина в тунела? Дали ще е скоро или след години? Те се обещават. Сега с началото, обаче още не е дошла. Какво мислите? Те нека се обещават. Мислим, че си пак по-старому. Е, това е. Това нищо много. Да. Плюс това, ние не може и да очакваме, когато сме тук, а ние си прикарваме повечето времето. Тук е едно и също. От нас не се очаква нещо политически да хим дадам. Нямаме нищо. Още преди 20 години слушах Пирински. Той казваше така, този преход до 20 години ще се оправи. 25 минаха и ще ни се оправя. Се казват на ново след 20 години, след 25 години. Но ще има пак толкова. Георги Пирински. Слушах, да, през 20 години. Той беше природник, сега не казваш. Лично ли не съм слушал? А сега? Ами сега на... Дето се вика, не се знае живи, че сме да видим нещо. Сега казва пак след 20 години, ма... Нищо не се знае. Добре, какви са според вас основните неща, без значение кой е на власт, които трябва да се направят, кои са най-важните приоритети за едно правителство, за да се подобри живота в България? Според мен е... За децата ли да мислим, за възрастните хора ли, за кое? Ние за децата мислим, нашето училище. Ние вече сме към края. Всички, които разбират, преди да дойдат, обещават. Тук това не е правилно, обаче, защото всички хора са работили, всеки е работил. Тоест смятате, че без значение който... какъв е размера на пенсията, всеки трябва да който взима по-голяма пенсия, той е заслужил фактически за правили по-сложна работа, която се плаща в по-скъпо и той е заслужил. И такова обаче по правило трябваше да дадат на всички по-равно. Какво сме виновни, ние, че он е не работил нищо, взима 120-150 евро пенсия. Еми, не е правилно. Вие как мислите? Аз нищо не мога да кажа. Нямате мнение по този въпрос? Не, каквото, не е каквото ми дават, отивам и си го вземам. Сега за Великден ще има ли нещо? Не. Никой не казва нищо. Ама няма ли? Ще има за някой. Това ще има, разбираш, за тия, които уж по-малки пенсии, обаче... В Гърция как може да има 13 или 14 заплата, нас не лъжат. Тук са по 5, 20 лева ни фърят. Аде, ще убият номера, какво ли? Добавки. 20 лева. И какво? Какво се радва? Какво си купи с 21-2 кила сирене? А сега в Гърция лявата партия... Си, за сега няма да говоря. Ще видим вече. Там става интересно, ма да видим. Няма да бързаме. Ще се отцепят ли от европейски? Малко съм нито. Няма да им дадат. Трябва да вършат. Ако се отцепят от европейски, също трябва да вършат. Те ще въртат сега, ще въртат. Ама все пак, може би ще им се раздалечат политики. Има нещо, да. Малко е сложно и малко си помислят да се отцепят. Няма кой да ги бъде да се отцепят. Всичко това според мен е хубаво. Но толкова хора да стоят, е такива като мен, като него, без работа, да чакат само на една пенсия, това не е хубаво. Търсите ли? Търсихте ли работа? Ние вече вижкова. Къде могат да не вземат на работа? Кога ще вземат? Те сега да... Това ви питам. До 40 години не най-много взимат, нагоре въобще не ги взимат. Ето, това е работа на правителството. Да намерят и за нас нещо. Според каквото можеш да свършиш, допринеси за тази държава. Но няма. Където и да отидеш, казва, ти не можеш, ще си пенсионер. Утре ще си болен. Защо да ни не използват, докато можем ние? Какво сте работили иначе преди? Ами, само пилот не съм бил. Много работи? Много работи, да. Е, значи все пак някакви умения имаш. Имам. Все нещо би трябвало да ти дадат. Ако да търсиш дали охрана, градинар, не знам. Може. Те за младите не вземат. На наши може, ама кой ще вземе? И какво има? Няма, той
гледа да те използва. Колко има възможност, нищо да не ти дава. Добре, какви са очакванията ви за тази година? Надяваме се, надяваме се малко горе-долу, докъде май-юни. Що се прочи, нали? До средата на годината ще се проличи. До средата на годината. Ако ли се подобрим по нема? От 1-2 месеца командват. Те не могат още да се ориентират. Зато и... Те не са ли горе-долу наясно? Все пак това е втори кабинет, Борис. Аз ти казвам, че има малка надежда. Пък ти е моите колеги, да, че може би... Защото Тома втори мандат и първия видя какво направи. Сега малко се помисли. Надяваме се малко да, но... За БДЖ-то май голяма глупост ще ха направи. Ако? За влаковете, влаковете. Те се осъзнаха. Вижте, тук се осъзнаха и точно на време. Всичко се стана. Иначе разбираш, бяха вече... Обаче има нещо друго, искам да кажа. За младите хора, за безработиците. Да, да. Сега като тръгнеш по тези банки, он е някакъв военен, взима 500-600 лева заплата, сложил костюм, аз, защото съм ходил по банките, сме разрежда. Така ме била работата. Сложил костюма на 70 години, млади хора на 30-40 години, не ги взимат на работа, няма работа. Те хора трябва до един да ги скатат. Ами те за тази... Които са такива, те са бивши военници, полицици, че такива са. Те ги се кратиха. Има още. Аз знам, че има още сега. Има. Охрани, така че ако направят това нещо... То май не е само при военните, ме в много администрации са се насъждили някои хора и се стоят така, там. Ако направят това нещо, поне 5% млади хора ще им създадат поне малко да си гледат семейството, децата и всичко, да бъдат по-спокойни. Всички казват, няма институции, защото вижка, няма прокуратура, няма съд, няма как тия хора да ги свалиш от тия позиция. Имам две деца, имам син на 40 години и жена, той ходи 4 години в Кипър, работи момчето. Както иде, вика баща ми, по 12 часа съм работил, без почивен ден, там. Всякът се върна и ще да работи тук в България. Вика, аз за 500 лева няма да работя. И е прав човека. Тя се подиграва, вика. Аз тръгам, вика, на оня край на града да работя, няма кола. И ми аз, вика, само за пътни. Трябва да дам половина за пътни. Каква сметка имам да работи? В ресторант работим, че. Не е жене, вика, как ще гледам семейство? Страх го да се ожени. Но сега си е тука. Тук си. При мен живее, да. Ходи ли някъде в чужбина пак или не знаеш? Той няма, може да ходи, но той 5 месеца не работи тук. Ходи сезонно само. Той преди 2 месеца се върна. Да, отива май, връща се октомври. 5-6 месеца изкара. Без значение колко здрав е човек, случва се от време на време да хване настинка. За щастие, има много естествени продукти, които укрепват имунната система и помагат да се справи с инфекциите. Представям ви 10 ефективни средства, които ще ви помогнат в борбата с настинките. Започваме с суровия, нефилтриран, непастюризиран ябълков оцет, който съдържа ензимна верига с много полезни качества. Ябълковият оцет облекчава артрита и алергиите. Намалява холестерола и помага при акне и мускулна треска. Суровият оцет подобрява издържливостта на организма, повишава метаболизма, угоява възпаленото гърло и укрепва имунната система. Синьо-зелените водорасли съдържат хлорофил, който има силни антиоксидантни свойства. Те съдържат почти всички витамини и минерали, от които се нуждае организма. Водораслите повишават нивото на кислорода във водата, като същевременно намаляват нивата на въглерод и азот. Спомагат за отстраняването на тежките метали от организма. Има и друга перфектна храна при настинка. Това е домашно приготвеният пилешки бульон. Той се прецежда така, че всички твърди вещества да бъдат отстранени и да остане само чист желатин, разтворен във вода. Той съдържа минерали, срещащи се само в костния мозък и съединителната тъкан на пилето. Пилешкият бульон има противовъзпалителни свойства. Вероятно най-важният елемент за здравия организъм е чистата питейна вода. Най-добре е да си я приготвяте сами, защото тази по магазините обикновено е в пластмасови бутилки. Дистилираната вода има пречистващи свойства. Чесънът съдържа антиоксиданта алицин, който се образува при разрязването на скелитките.
Помага за намаляване на кръвното налягане и холестерола, както и за пречистването на черния дроб. Чесънът има антибактериални, противогъбични, противомикробни и антивирусни свойства и е най-добре да се консумира суров. Грейпфрутът от своя страна съдържа витамините А и С, пектин, мощният антиоксидант ликопен и фитонутриенти, наречени лимоноиди. Сокът от грейпфрут е уникална храна, защото не се нуждае от стомашна киселина за разграждането си. Той има силни пречистващи, антибиотични, противомикробни и противогъбични свойства. Сещам се и за една супер храна. Това е медът. Той съдържа множество витамини и минерали и е богат на полифеноли, аминокиселини и прости въглехидрати. За бързо облекчение на възпаленото гърло опитайте комбинация от мед и лимонов сок. Помага и за облекчаване на алергиите. Медът има антибактериални, противовъзпалителни и антимикробни свойства. Прясно изцеденият сок от лимон е богат на витамин С и има силен алкализиращ ефект. Лимонът облекчава стомашните проблеми и в комбинация с зехтин помага за премахване на камъни в жлъчката. Лимоните действат превантивно срещу атеросклероза, диабет, камъни в бъбреците и остеоартрит. Лимонът има антибактериални, антисептични и антимикробни свойства. Същите летливи елементи, които ни карат да плачем докато режем лук, могат да помогнат при запушен нос. Лукът съдържа антиоксиданта кверцетин, както и витамините С и Е, калий и фолиева киселина. Помага за намаляването на холестерола. Освен това, той е полезен за превенция на катаракта, атеросклероза и сърдечни заболявания. Лукът има антимикробно и отхрачващо действие. Коренът от валериан – естественото средство за добър сън и отпускане на мускулите. Спомага за спокоен сън. Действа успокояващо на нервните хора, а при умора има стимулиращо действие. Използва се за облекчение на спазми, напрежение във врата, умора, главоболие, болки в гърба, менструални болки и високо кръвно налягане. Безопасен е и няма опасност от пристрастяване и от странични ефекти. Не може тавара на пенсиите сега колко може ли да ме кажеш? 910. Ние не знаем, беше 700 и такова до... Те го увеличиха. Сега колко в момента? 800 и няколко. А, да ви кажа колко е. Тя го дадах по телевизията. 70 лева има увеличиха. Тя получаваха 840. И 70 става 910, а? Моя въпрос е към вас. Добре, това са подробности, нека да кажа. 840 е сега тавана на пенсия. Добре, кои ги получават 840? По 70 лева. Чакай бе, батю, кои ги получават този таван? Кой ги получава? Този, който е заслужил. Той да ми обясни. Аз не съм правителството да обяснявам. Вие също трябва да кажете какво знаете и какво не знаете. Защото аз не знам всичко. Да се дига тавана, дед го направиха 70-то по-рано. Крайно неправилно го направиха. Може да има някакъв таван, но не и толкова голяма разлика между тия ниски и тия високи. И сега е крайно време да се вземат мерки. То таван да се регулира. Защото много добре знаем кой го взима. Генералите, полковниците, уния, които ги взимаха парите и преди да се пенсионират. Директори, ректори, преди да се пенсионират, те ги взимаха парите. И сега пак те ги взимат парите. Защо бе, Пилечарно? Това ли е демокрацията? Ами, тихо, квалификацията повече е? Няма да говорим. Никакво правителство не е се справило с това положение. Разликата е тази, че не трябва да има такъв таван и не трябва да има такъв минус долу. Трябва да се намери някакъв начин. Сега другото. Всички уния, които са се пенсионирали, трябва задължително да излезат. Няма съд, няма присъда. Пенсионер ли си, излизаш. На твое место, ако няма, на твое место, ако няма човек, кой да го замести човек, тогава вече може да влезе да работи. Чакай аз да кажа ясно. Верно ли е? Сега, на 62 години се пенсионира един мъж, да, който си е вършил много добре работа. Да. Много е опитен. И лекар може. В разцвета на силите си. Да. Защо директорката да го уволнява него и на негово място да сложи 25 годишен мъж, защото... който няма никакъв опит? Кога ще го добие този опит? Аз те питам. Аз ти казвам от гледната точка каква чакай е на директора. Сега. Няма, не е така. Не е редно. Аз разбирам те, кой ще казвам. Тогава вие младите никога няма да добиете опит.
Ей, такива като теб, защото никога няма да ви дадат да работите. Разбрали? Така ли ще се получи? Аз съм почнал така. И аз съм почнал пръщнапълник и той си чираци, мираци едно време, когато е било, да не се връща назад България, каква е била. По-късно. И какво ние сме тръгнали боси на работа. Нищо не разбираме. Масараме професионалисти, класически професионалисти. Ние трябва да дадем път на младите и да няма безработица. Да се вкарат. Никакво това е оправдание за уния, които искат да работят по 65-70 години. И се сърдат отгоре, че работили. Те взимат пенсия и пак работят. Кой им разреши тя работа? Освен това, законът го позволява. Добре. Значи проблема е в закона. Няма такова. Закона се прави от закона смения от хора. Не. Казваш, млад човек е не разбира. Не, трябва да се стане. Добре. Кога ще стане опитен? Какво е? Питам тебе, кога ще стане опитен? Кога? Започне да работи как кога? Къде? Като не успее на едно място, ще търси на друго. Не там му нищо, бе. Но той никога не може да заеме тази длъжност, която ви казва. Нещо много важно ще кажа. Така. Никога не може да го смени. Моя син завърши това едно училище там по транспорта, как се казваше, каквото си делаш. Шофьор, монтьор шофьор го завърши. 3 години или 4 години. И взима професионална кличка. Има е. Обаче един ден не се качвал даже на лек кола. Как ще го вземат на работа? И той вика, как ще го вземат, като нямам един ден стаж, вика. И той е прав. Ама с всичките е така, бе. Ма няма, ма той трябва да се взема. Той ще се научи. Без стаж не може. Чакай малко. А не трябва ли младите хора да се врат, да търсят, да пробват, ако не успеят един път, втори път, трети път, на ново място. Добре. Ама се нищат. Не може ли да тръгнем един ден и да търсим за млади хора работа? Да видим на колко млади хора ще намерим работа. На много. Да обиколим в Пловдив предприятията. И учителски места. Колко учителски места? Аз съм съгласен с това, което каза той, че едно време са били по-квалифицирани младите хора. Сега младите хора, като че не са толкова добре обучени, не са толкова образовани. Не съм съгласен и с това. Те са обучени само по компютрите сега. Играят с компютри, който играе да, то печен. Да. Аз не мога да, защото не съм пекан с компютъра. Ама те са пекани почти всички. Те си играят с компютри. И най-просто момче вече си играят. Това е много нещо да играеш с един компютър. Не е така. Те трябва просто такава една гнила работа има в наше управление с всички правителства, които дойдат, че трябва... Пенсионирали са? Пенсионираш го. А след това, ако няма кой да го заеме, местото тогава. Има лекари, които са много големи специалисти, специално за лекарите, те ще си останат. Може да взима и пенсия и тако. Той има дава до 70 професори и тако, но те ще работят като частно, като такова, а на тяхно место трябва да има млади кадри, които трябва да се обучават. Хирург, това е държавна политика. Трябва държавата да го намери начини. Не. Аз ви казах, цялата... Аз ти и той. Цялата политика на държавата е погрешна с тия пенсионери. Първо тавана и долу по... Не мога да бъдете еднакви, както каза Томче. Той всеки горе-долу колко се изкара, но ние, дето взимат тавана, те най-малко са работили. А взимат тавана и ние им треперят ръцета. И тук да не кажа при нас да пъти 30 стинки на това взима тавана. Айде да не говорим, питай го, защо, че има той таван, аз не мога да взема не тавана ми, 5 пъти по-малко от него взимам, като учител. Къде е тая разлика, аджиба? Дай да се разберем. Ние сме го учили, той е минал през мен, той взима тавана, аз взимам трохи. Добре, така, последно. Това нещо ще трябва, щото се дошли да кажете. Че пенсионната, така специално разликата, точно това, тая точка между тавана и долу, трябва малко да се сближи и тавана да стига да расте. Добре, ти сега като го кажеш, то вече стига, чрез медиите се излъчва. И да видим дали обаче ще го чуе някой и ще го направи. Няма кой, тя ще... Другата страна въпроса. И това, дето ги държат пенсионери, там им да взима пенсии, им да взима заплати, ще има на безработица цял живот, не на последно место. Се разбираме всички, че е порочно, така ли? Да. Порочно, няма какво да се занимаваме. Ние тук малко работим с политиката в клуба.
Много малко се занимавам, защото никой няма да ни чуе, вие си дошли за първ път тук. Докарахме един миналата година, нарекан, така беше самозван тук Бареков, самозванта му пееха тук и такова, и този ето се напусна. Такива ли са политиците в България? Политическа пропаганда като Бареков и партия не съм правил това, а наистина целта е вие да си кажете вашето мнение. Аз ти го казах, те тия работи на нас не са ясни. Той взима 40 хиляди, майка му плачеше. Питай го него, кой му е създаде тая партия? Зададахте ли му въпроса? Ние знаем всичко. И кой го е създаде, кой го издържа и защо не върне парите сега? А, ще върне. Е, как ще върнем? Ще го съдат? Затова искаме... Той не е само той, бе. Правилно правосъдие. Чакай малко. Затова искаме правилно правосъдие. Ще му се възобнови. Той е мръсник и в червата. Той е натрупал пари. Той проведе един Костинградски апашлък и още не е съден. Как ще върви България напред? Никога няма да върви. Той има ли политико съден в България? Няма. Никога няма да върви България. Колко правителства смениха и се отлагат, чакат да оправят правосъдие. Ама най-напред конституцията. Защото не могат да го оправят без конституция. Много се задълбочаваш. Много. Еми, аз се задълбочавам да му кажа истината, аз не мога. Затова колко да си говоря отделно. Ако решиме да се оправи последно. Аз не искам да го оправя. Съдебната система. Трябва да се. Това е най-важното. И образователната. И образователната. Това не може да се оправи. Не. Тя си никога не е била оправена. Еми, дали всеки за това говори? Следващите минути ще се срещнем с майстора на спорта по туризъм Николай Добрев, познат като Кольо Добрев или като Бай Кольо, който ще ни разкаже дългия си стаж в планината. Следващите минути са посветени именно на това. В нашата редовна рубрика Retro Face. Снимките не са много ретро, защото са цветни. Ще ни разкажеш ли с няколко думи на тези кадри, къде се намираш? Едно по едно. Тези кадри са част от нашите посещения на планините и скачване на върховете на България. Като най-близката до мен това е групата на Ботев връх, най-високия връх на Стара планина, 2376 метра. Тук сме на хижа Ледницата. Тази снимка е от хижа Каменица или Беговица от Пирин. Тези кадри са от национален поход по стъпките на безсмъртието, свързани и тази година с 130 юбилейна годишнина, 130 годишната от Сръбско-българската война. Тук се намираме на връх Тумба. Това е нашия бутуш, така да се каже, на границата между Македония, Гърция и България. Този паметник, който виждате, това е нашата граница. Там 2 метра, колкото се слиза в полите на Беласица, толкова нашата площ, гранична зона, се увеличава. Това е до село Скът под Беласица. Това е от националния преглед на туристически срещности на язовир Копринка. Всички медалисти от туристическо дружество Едилвайс, което се провежда ежегодно първите 3 дни от първата седмица на месец септември. Тези мои похождения, това е мое най-голямо постижение в туристическа ми практика, изкачване на върх Мон Блан преди 11 години, когато съм бил на 62 години. Тук от вестник Марица от 6 септември 2014 година, когато на 72 години съм качил връх Олимп. Тази година отново си готвим с група да изкачим връх Олимп или Митикъс, планината Олимп в Гърция. Виждаме, че има и публикации в вестник Ехо. Къде разказваш за някакви преходи тук в Родопите или? Почти за всеки маршрут се стараем да изпращаме материали на вестник Ехо, с който да популяризираме нашата дейност, тъй като миналата година, 2014, беше юбилейна за туристическо дружество Едилвайс. То навърши 50 години и за тази цел беше издадена юбилейна книга 50 години Едилвайс. Едната статия е свързана изключително с празника или с юбилейната годишнина, която се проведе на язовир Брягово, а другата статия е
анализ на книгата за историята на нашето туристическо дружество за 50 години. Другата статия в другия брой на вестник Ехо, този от януари тази година, е посетена на един непознат маршрут за много хора в България и чрез него се отвори нова рубрика във вестника, нови преходи в непознати места. Това е от местността Розовски Еврис над Брацигово и оттам ни отвежда в местността Атолука и село Равногор. Всичко е описано подробно, даже миналия ден ми се обадиха хората, които са прочели, секретар на туристическо дружество град Раднево, и пожела да минат този маршрут. Даже се ангажирали хотела в град Брацигово още от сега, за месец март, и ме поканиха да им бъда водач на този маршрут, който за първи път всъщност описваме. Според някои изследвания казват, че това е най-чистото място на Балканския полуостров. Еми, изследвания не сме правили, защото ние, ви кажем, откровено не се занимаваме с тази изследователска дейност, но наистина във всички писания, пътеводители, много скъдно литература има за тези места, но наистина най-слънчевото, най-лудайната зона и най-чистия въздух на Балканския полуостров, писано е, може би, повече от 60, 70, даже 80 години. Още във втория пътеводител, издаден на Родопите, около 50-та година, е показано това нещо.